3 игри, на които детето може да играе в кухнята, докато ние готвим. Игра 1. Нужни са ти капачки от буркани. Детето хваща едната капачка и удря другата капачка с нея. Така може да си играе по пода доста дълго време. Като вариант на това можеш да използваш и консервени кутии, които естествено са затворени, тежки и стават много лесно за тази игра. Втори вариант на играта е обърнат стол, на който детето може да нанизва рингове, ако е по-малко, или ние самите можем да облепим с тиксо, или дори да дадем на детето да облепва с тиксо и да залепваме дребни предмети по тиксото, които детето да сваля или то самото да залепва. Третата игра е много любима моя с пликче, което можем да напълним с въздух и да си го подавам. Да го насочим към цел и да пробваме дали ще успеем да вкараме пликчето в целта. Това бяха трите игри, които можеш да използваш с твоето дете в кухнята, докато готвиш. Последвай ме, ако искаш детето ти да говори свободно и уверено, сподели с приятелка, която също се чуди на какво да играе със своето дете.